За мен е много радостен факт, че виждам толкова много деца на хора от община Тервел, с които сме работили през годините и които подкрепят нашите действия. Искам първо, преди да ви разкажа съвсем накратко за нашия музей, да ви представя дамата, която стои до мен. Това е госпожа Даниела Димитрова, народен представител от парламентарна партия ГЕРБ. Защо тя е до мен? Тя е до мен, защото имахме нужда от финансиране и от подкрепа и от лобиране, за да направим този музей. Също така тя е до мен, защото е дарител на част от експонатите, които ще видите в зала Духовно наследство. Не на последно място тя е приятел на покойния отец Георги, чието вещи ще видите в тази експозиция. И той днес, казва госпожа Димитрова, има рожден ден. Всъщност това е неговата рожденна дата. Този музей е направен с помощта на финансиране от 4 източника, като два от проектите, които вложихме средствата вътре, са по проект Красива България. Има 3 етажа с експозиционни зали, които със сигурност ще ви направят много добро впечатление. Аз искам да ви помоля да се отнесете с разбиране към уредниците, защото за тях това е първия работен ден. Те ще отговарят на вашите въпроси и ще ви очакват с нетърпение на своите етажи и зали. В нашия музей сме подредили за вас зала археология, зала временни експозиции, те са на първия етаж. На втория етаж е дълго очакваната зала Кан Тервел, в която вложихме много усилия и много средства и се надявам, че тя много ще ви хареса. Зала Духовно наследство и галерия. На третия етаж имаме зала етнография, зала местни занаяти и зала памет за войните. Аз нямам какво повече да ви кажа, освен това, че ви благодаря, че днес сте тук. С госпожа Димитрова ще излеем малко вода, за да върви по вода на нашия нов музей и вие да сте много щастливи, когато имате гости на Тервел, да ги водите с удоволствие в музея, където те да прекарват едни приятни часове и да се завършат отново с удоволствие в нашия град Тервел. Намираме се в зала Кан Тервел на Общинския музей, която отвори врати днес. Какво можем да видим в тази зала? В тази зала можем да видим изложба, която е подготвена от Фондация Българска памет, Фондация Бъдни и Националния исторически музей. Темата, разбира се, е Кан Тервел и неговия принос към развитието на християнска Европа и, разбира се, величието му като български държавник. В дъното на залата имаме восъчна фигура на Кан Тервел, която е изработена от скулптора Борис Борисов. Скулптора Борис Борисов от своя страна е изпълнител и автор на всички фигури в музея Цариоград Търнов. Освен това, той е автор на проекта за паметник на Кан Тервел, който предстои да бъде изграден в град Стара Загора. След това, като хронология в нашата експозиция, разбира се, това, което виждате отзад, е стените на Константинопол, градските стени. Имаме също така в експозицията възстановка на юрта, за която се счита, че такива са били походните юрти на българската армия по времето, когато ни полководец е бил Кан Тервел. Имаме и възстановка, направена от историци, на облекла на двойка знатни прабългари, за които се счита, че също са съвременици на Кан Тервел. Възстановката е направена по данни от археологически проучвания и проучвания върху изображения на съдове от тази епоха. Отделно под прозорчното пространство е взето от банери, които изобразяват всички данни за исторически избори за Кан Тервел. И последният банер е една така спомена за една пиеса, която тервелчани са поставили на своята сцена в читалището през 1983 година. В експозиционния център на залата сме поставили всички издания, които сме могли да намерим на тема Кан Тервел. И също имаме макет на двореца, за който се счита, че е строен за Кан Тервел след въздигането му от Кесар. Като интересното е, че макета е изработен от наша съгражданка, но отново по историческа възстановка и тридния модел, направен от историци и архитекти. Тоест, исторически коректна е сградата. В началото на експозицията сме поставили юбилейната марка, която на 15 август организирахме в нашия град, и юбилейна монета, която имитира Общинска банка в 18 месец тази година. И кулминацията на нашата експозиция е фонограмата, която всъщност тя представя този величественик от българската история, в който Кан Тервел е въздигнат като кесар на Византийската империя.
Двете фигури са на Юстиниан и на Кантерел. В предверието на залата имаме родословно дърво на рода Дуло, а по стълбите към втория етаж има табла, които пресъздават снимки на артефакти, които са намерени при погребението, проучване на погребението на Кантерел и на други гробове от епохата, в която е живял Кантерел.